Как стигнахме до тук ли? Да, това е Савана и днес тя е за пръв път при нас. Казват, че австралийската овчарка е куче със сърце по-голямо от света. Порода, родена да води, пази и да обича безусловно. Браво! Савана е доказателството. Енергия, красота и интелигентност събрани в едно. Да, къпането ни е от любимите части. Не се прави, изливаш морето. Виждате ли колко мръсотия пада от тази двойна козина? Затова е важно не само да къпем, а да почистваме в дълбочина. Благодарение на Showtech Plus, козината на Савана не просто изглежда чиста, а скърца от чистота. Оставям линк в описанието. Тази двойна козина е благословие и предизвикателство. За да остане здрава и сияйна, има нужда не само от любов, а и от редовна грижа. Правилно разрестване, къпане и изсушаване. Тя е уникална. Всеки неин поглед сякаш казва: аз съм тук за теб. Оказва се обаче, че и тя има своите страхове. Не понася звука от големия бластер. Открих обаче уникалния мини бластер. И тук той помогна веднага. Препоръчвам ви го и за вкъщи. Браво! Кое е най-голямото предизвикателство за вас, когато къпете кучето си у дома? Споделете в коментар. Парфюмче панделка и сме готови. Благодаря ти, Савана. Беше страхотна.